И аз сигурно няма да ви изненадам, като ще кажа, че позицията ще бъде тази, която е утвърдена от Министерски съвет, разработена от Министерство на външните работи и от Министерство на отбраната. Това са общо взето темите. От най-глобалната тема всъщност е как НАТО да стане по-силен, залагайки на колективното, но освен на колективното, за да се стигне до колективната сила, трябва да бъде и всяка една страна членка да бъде и нейната отбрана усилена, така че това е най-глобалното. Естествено, темата Украина, как трябва да се покаже подкрепа за Украина, каквато ние всъщност показваме от началото на войната. И няма нищо неестествено от това, тъй като за всеки е ясно, че едната страна Русия е агресор, другата страна Украина е жертва. Съгласно международното право, всяка държава има право на независимост, неутралитет и териториална цялост, така че и нашата помощ, говоря вече за Алианса, помощта на Алианса като цяло е базирана на международното право и всички документи на Организацията на Обединените нации, като Устав, Харта и така нататък. И съответно българската позиция е същата, каквато и на Алианса като цяло, още повече, че тя е утвърдена и с 7 решения на Народното събрание. Така че това е позицията, която ние специално ще застъпим и ще утвърждаваме. А ние с президента на Украина сме се срещали на множество форуми напоследък, като започнете от Германия, Швейцария, имахме се срещи. На последния Европейски съвет също беше президента Зеленски, така че много срещи има. Естествено, че и тук ще се срещнем с него, но и той знае, че може да разчита на България като поддръжник на Украина в тази справедлива за Украина битка, да я нарека, то си е ясно, че е война, така че може да разчита Украина на нас. Такива са и решенията, които са взети от парламента на България и съответно ние ги прилагаме и провеждаме външна политика, която е в съответствие с тези решения. Вчера с президента Байден успяхме да разменим няколко думи. И те са обаче достатъчни. Ние потвърдихме, че сме надежден и лоялен партньор, не партньор, съюзник в НАТО, а пък от своя страна президента Байден каза, че имаме много ключова роля на източния фланг на Алианса. Впрочем, той ни спомена поименно, ако забелязахте и в речта си. Така че това си е признание. Общо взето това ни бяха разговорите с него. Няма как много дълги разговори да се водите, разбирате, защото той на всички трябва да обърне някакво внимание, но мисля, че това, което споделихме помежду си, е достатъчно съществено като тема и признание за нас като член в Северноатлантическия блок. Аз с него най-много разговарях в интерес на истината и даже говорихме, че трябва да се намали напрежението той е след мен на опашката, така че ще го чуете и той какво ще каже. Направихме си снимка, ще я пуснем, но говорихме и на едно мнение бяхме, че трябва да се намали напрежението в говоренето, поне тъй като знаете, че обикновено между гражданите, между народите на две особено съседски страни няма напрежение и политиците, ако не помагат да се развиват по-добре, поне не трябва да преча. Това е мое разбиране по принцип, а най-добре е да помага. Така или иначе, вчера говорихме, че трябва да се нормализират отношенията и да се върнат в онова родосло, което беше в 2017 година, когато беше подписан договор за добросъседство. И двамата бяхме на това мнение, пък да видим какво ще се получи, но няма нищо по-добро от хубави, добри отношения между съседи, че даже ние може да се каже, че сме и повече от съседи с Република Северна Македония.
трябва да се развие икономиката. Ако сътрудничеството е на задоволително ниво, трябва да започнем да развиваме свързаността във всичките аспекти, транспортна, икономическа и така. Не сме отстъпвали, обаче казал съм, че трябва да се спазват и изискванията, които са поели. Не само, не говоря даже само за Република Северна Македония, а въобще за всички страни от Западните Балкани. Тоа, виждате, че не ги отделяме пред скоба. Тях нашата позиция е европейската такава, която е общо европейска позиция, че всички държави кандидати за членове на Европейския съюз трябва да спазват изискванията, които са към всички. Благодаря.